Добре дошъл в обятията ми, синко. Стените ми са съхранили далечни спомени. Цели епохи са отразени в прозорците ми. Велики люде са прекрачвали прага ми. Но аз ще започна историята си от древността, аз не мога да я махна. от времената, които помнят само ветровете и продължават да ги възпяват с вечните си песни. Скамблия, Бурденис, Мустафа Паша, Свиленград. Далеч преди Христа велики племена обитавали тези земи. Наричали се Отриси, от клана на траките. А до те се простира взорът ти, било Отриското царство, чието спомени пазим и до днес. Това е земя на кръстопът между изтока и запада, пленила мнозина с красотата и плодородието си, но оставила само достойните в обятията си. Но и българите трябвало да напоят земята с кръвта си, за да я съхранят от безконечните набези. Калоян Велики, цар на българите, сразил непобедимите кръстоносци и оставил името си да ехти във вечността. А врагът си затворил да се кае за греховете си. Но въпреки българското величие, настанали тежки времена. Надвисналата сянка на полумесеца помрачила векове от историята, но не сломила българския дух и трудолюбие. Макар и под османско владичество, тези територии се славили с най-фината коприна, високо ценена от керваните, прииждащи по стария мост. В 1834 лето Господне била съградена първата църква, Света Троица, посяла искра надежда за свобода в трите махали на тогавашния Мустафа Паша.